Аз съм ужасен човек, когато съм недоспал. Аз съм, може би, един от най-киселите хора, които познавам. Редица проучвания доказват, че качественият сън ни помага да мислим и функционираме по-добре, както емоционално, така и физически. Сънят се превръща в новата тайна съставка за професионални атлети, предприемачи и всички активни хора, които искат да са по-добри от вчерашното си аз. Решихме да тестваме това от първо лице. Оборудвахме 3 впечатляващи личности с матраци Magniflex и тракери Garmin и ги оставихме да спят. Кои са те, за какво мечтаят и как сънят им помага? Казвам се Георги Ненов, на 37 години съм, от София. Аз занимавам се с един подкаст, който се казва Свръхчовекът с Георги Ненов. В него интервюирам хора за пример, хора, които са постигнали нещо в живота си и дава добър пример на тези, които искат да постигат неща, че всичко е възможно. Отделно от това съм съвсем пресен баща на едно 3-месечно бебе и се занимавам с бразилско джуджицу. Това е спорта, който държи ума ми и тялото ми в топ форма. Всъщност това, което правя, се роди благодарение на моята мечта. Тя е да помагам на другите да живеят по-добре и да бъдат по-щастливи. И каузата ми стана всеки един от епизодите на Свръхчовека да помогне на поне един човек да промени живота си към по-добро. Това ме кара да не спирам и всяка седмица да имам нов епизод на подкаста, в който разказвам нова история. Същевременно искам аз самия да дам добър личен пример. Тоест, ако аз не се грижа за себе си, не се грижа за семейството си, не се грижа за знанията, уменията, проекта, който развивам, то какъв добър личен пример бих дал не само на детето си, но и на хората, които ме слушат и следват нещата, които правя. Една от целите ми в дългосрочен план е да бъда един добре изглеждащ, даваш добър личен пример, татко на 40 плюс години, тъй като моята дъщеря в момента е много малка и подозирам, че пораствайки ще иска все повече и повече от мен време, внимание, за игри, за различни дейности и активности. Покрай мен има много хора, които споделят с децата си спортове като кайтсърф, като ски, сноуборд, правят неща с тях. И аз искам да бъда един от тези бащи, които прекарват време физически с детето си. Това е нещо, което ме държи целенасочен към грижда за моето тяло. Искам един ден, когато тя се обърне към мен, каже: това е моят татко, той е на 50 години, аз да изглеждам по-добре от татковците на по 30. Това, което хората не знаят за мен, изигра огромна роля в живота ми, е срещата ми с Лазар Радков, който сега е известен като създател на Капачки за бъдеще, който през 2013 година ми помогна да се погрижа за себе си. Започна да тренирам, започна да следя с какво се храня, как се почивам, как се възстановявам. Не случайно той е първият гост в Свръхчовека. Също така, логото на Свръхчовека е един силен атлас, а не един човек, който е смазан от камъка като Сизиф. Това, което ме мотивира да ставам сутрин, е моето обещание към мен самия да се грижа за себе си и така да дам добър личен пример. Аз вярвам в идентичността на хората и моята идентичност е съм здрав човек. За да съм здрав човек, това значи, че всяка сутрин трябва да полагам някакви грижи за тялото си и деня ми започва с тренировка. Обикновено това е бразилско джуджицу от 7:30 всяка сутрин. Подкастът ме доведе тук. В експеримента на Magniflex и Garmin попаднах миналата година, когато Андрей Давчев ми беше гост в подкаста и каза: моите колеги са планирали да направят нещо с теб през новата година. И така няколко месеца по-късно ме потърсиха от екипа на Magniflex, последствие и от екипа на Garmin. Ми казаха: тук сме измислили нещо много интересно, ти се занимаваш с бразилско джуджицу и искаме да видим как промяната на начина, по който спиш, ще се отрази в професионален, в личен и в състезателен план на теб и твоите постижения. Очакванията ми бяха: преди да научим какво наистина се случи, ще те запознаем и с целите, мечтите и очакванията на Краси Георгиев и Анжела Недялкова, другите двама участници в експеримента. Следи в профилите на Magniflex и 360mag.bg.